Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова. Днес ще говорим за борбата на учените медици, за да направят хората на планетата ни по-здрави. Наш гост е българският доктор Велислава Петрова, откривател и автор на една от най-обсъжданите статии по света за миналата година. Затова след минути, преди това, вижте по-важното в различните часови пояси до този момент. Двама души бяха ранени при атака с нож край бившата редакция на седмичника Шарли Ебдо в Париж. Извършителят на нападението е заловен, съобщават от полицията. Атаката днес беше в 11-ти район на френската столица, недалеч от мястото, където през 2015 година братята Клаши откриха огън и отнеха живота на 12 журналисти и карикатуристи. Повторното публикуване на карикатурите на пророка Мохамед наскоро предизвика бурни реакции и нови заплахи срещу редакцията на Шарли Ебдо. Тя беше преместена на тайно място поради мерки за сигурност. Доналд Тръмп ще признае резултатите от президентските избори на 3 ноември. Съобщението беше направено на брифинг днес, ден след като Тръмп не изключи оспорване на вота в случай на загуба. Ръководителят на Белия дом многократно критикува метода за гласуване по пощата, който демократите предлагат да се използва широко на предстоящите избори поради пандемията от коронавирус. Според Тръмп, гласуването по пощата прави предстоящите избори уязвими за чужда намеса. Севернокорейският лидер Ким Чен Ун се извини заради убийството на южнокореец в морето, наричайки случилото се неочаквано и позорно събитие. Служителят по риболовния контрол на Министерството на морското дело и рибарство на Южна Корея бил застрелян във вторник от севернокорейски войници, а Сеул каза, че тялото му е било запалено, докато било още във водата. Очевидно като предпазна мярка срещу коронавирусна инфекция. Това беше първото убийство на южнокорейски гражданин от севернокорейските сили от десетилетия насам и предизвика възмущението на Сеул. Шведската екоактивистка Грета Тунберг проведе поредната петъчна ученическа стачка срещу климатичните промени. Проявата пред шведския парламент беше съобразена с новите изисквания за събиране на ограничен брой хора на публични места. Новите условия родиха и нова стратегия. След като не ни позволяват събирането на повече от 50 души, тогава ние ще бъдем по 50 души, които протестират на групи на няколко стотин места в Швеция. Нашият гост доктор Велислава Петрова е вирусолог и здравен консултант към ООН. Нейната статия за важността на вакцинацията срещу морбили стана една от най-обсъжданите публикации в научните среди по света за 2019 година. Тя е докторант на университета Кеймбридж, където патентова нов метод за генетичен скрининг на имунната система. Днес тя е в България, защото гостува на фестивала на науката на Британския съвет. Няма нужда да ви убеждавам, че темите, по които можем да говорим с доктор Петрова в момента, вълнуват си. Здравейте, госпожо Петрова. Няма да се преструвам. Изненадах се, като видях вашата възраст с вашата биография. Много млад учен. Да, може би. Добре съм използвал годините между 20 и 30-та си година, може би. Да. Нека да кажем наистина за нещата, които в момента вълнуват всички. Да започнем с вашето откритие, всъщност, което събуди толкова интерес. Факта, че механизмите, водещи до имунна амнезия след морбили, това е тезата. Смята се, че българите и други страни от бившите социалистически страни, като че ли са малко по-устойчиви на коронавируса, точно защото са имунизирани срещу морбили. Има ли такава връзка? Това са две отделни открития, които имат... Едното откритие показва, че всъщност е много важно да се вакцинираме срещу морбили, защото ако не се вакцинираме и прекараме заболяването, не само, че имаме шарка, но в последствие сме и по-податливи на други заболявания. На ваксината ни предпазва от това. А тази вече е информацията за връзката между това, че може би имаме по-добър имунитет и сме по-предпазени от COVID, ако сме вакцинирали срещу морбили, идва от малко по-различен начин, защото ваксината срещу морбили е част от една тривалентна ваксина с три компонента, както знаете, рубеола и паротит има в нея, не само морбили. И всъщност има елемент от този, който е с рубеолата, който се смята, че той може би имунитетът, който е изграден срещу рубеола, като част от ваксината за тези три патогена, всъщност може би предпазва до някаква степен и от срещу COVID. Така че по-скоро и връзката е с рубеола, но тъй като ваксината се дава заедно за морбили и рубеола, заради това има връзка.
Това е интересно. Вие работите в големи международни екипи с различни учени по света, по различни проекти. Можете ли да обясните защо толкова трудно се оказва на учените по света в момента да намерят тайната на този коронавирус и съответно надеждната ваксина срещу него? Той ни изненадва всеки ден с проявленията си. Този вирус, може би, за разлика от други, не изненада с мащаба за държавите, които успя да обхване, защото много други вируси, за които трябва да правим ваксини, преди това също сме били същото такова предизвикателство за учените. И обикновено разработката на една ваксина отнема около 10 години. В случая наистина изключително бързо за типичните традиционни методи, усъка изключително бързо се развиват учените, изключително бързо се опитват да направят ваксина, но просто изисква време, което е свързано точно с тестването на ваксина, защото е много важно не само да е ефективно, но и да е безопасно. Така че не мисля, че ни изненада толкова много от гледна точка на колко бързо става ваксината, по-скоро не очаквахме, че толкова бързо мащаба ще стане на световно ниво като пандемия. Знам, че в момента работите по проект на програмата на ОНЕ за борба с СПИН, на специално и устойчиво здравеопазване в Африка. Чувах напоследък, няколко души казваха, едно време имаше и СПИН, плашиха ни, че всички ще умрем за СПИН, сега какво остана, няма нищо. Това са хората, които смятат, че COVID-19 е някаква конспирация. Може ли да... Хрумвало ли ви сте подобни мисли и може да се правят такива аналогии? Всъщност, вие работите все още за овладяване на СПИН. Това, че хората не са чували за нещо, не значи, че то не съществува. От тази гледна точка имат роли и медиите, но и в днешно време и това какво четат хората и какво гледат по телевизията, каква информация търсят. Всъщност, всяка година около 1 милион души умират все още от СПИН. И терапията против СПИН успява да предпази още един друг милион, който биха починали, ако нямат такъв тип терапия. Така че от тази гледна точка СПИНа по никакъв начин не си отишъл. Просто в случая фокуса е COVID, главно защото няма терапия срещу него или няма ваксина. Но хората трябва, според мен, да фокусират повече вниманието си, не само да се страхуват от различни конспиративни теории, а наистина да се опитат да разберат какъв е източника на информацията, която четат и достоверен ли им изглежда, не просто да вярват и да се страхуват. Според мен това е най-отговорното нещо, което всеки един човек трябва да направи и наистина апелирам хората повече да търсят източниците на информацията, която четат, а не просто да вярват на всякакви твърдения. Да. Вие работите по програми за африкански страни. В момента нивото на здравеопазването е различно дори в европейските страни. Като че ли тази епидемия ни показа колко свързано е нивото на здравеопазването във всяка една от страните, колко е важно то да бъде развито, да бъде съвременно. Какво може да се направи наистина в тази посока? Всъщност разбрахме, че никой не е в безопасност тогава, докато всички не сме в безопасност. Никой не е застрахован, независимо колко богата е една държава. Аз живея в Швейцария и в началото на епидемията много от моите колеги, които са швейцарци, казваха, няма проблем, ние сме в една от най-добрите здравни системи в света, няма да има проблем в Швейцария. Но това, разбира се, е лъжа и не е истина. И тази епидемия накара да осъзнаем, че когато става въпрос за особено за инфекциозно заболяване, никой от нас не е защитен, защото живеем в много глобализиран свят, в който търговията, миграцията на хора, миграцията на продукти, на стоки е толкова засилена, че никой от нас няма как да се изолира в собствената си държава и да очаква, че така ще бъде защитен. И от гледна точка на вируса, всеки един човек, който не е бил имунизиран и няма имунитет, е абсолютно еднакъв, независимо колко богат или беден е. Така че ако има един урок, който трябва да научим от тази епидемия, че трябва да сме много по-единни, солидарни и да работим повече за превенция в бъдеще. Да кажем, вие разработвате също и програми за ключови здравни иновации. Какво е здравеопазването на бъдещето? Какво ще бъде, какво е приоритета, който развивате в момента и който смятате, че наистина ще помогне на хората да живеят по-дълго, да бъдат по-здрави? Както каза наскоро политолог Иван Кръстев, с COVID да ни напомни, че сме смъртни. Всъщност, каква е високата технология, която ще ни направи по-сигурни? Аз не мисля, че е само технология. Иначе медицината на бъдещето е много дигитализирана, много по-персонализирана, но мисля, че ако не се научим, независимо какви са новите технологии в медицината, ако не се научим, че става въпрос за здравето на обществото, за здравето на хората от гледна точка, наистина на тази солидарност и на отговорност към останалите, никога медицината няма да ни предпази и да ни направи безсмъртни, както искаме да се случи, каквато и да е технологията. Така че медицината на бъдещето, въпреки че е много
базирана на технология, трябва наистина да бъде с по-голямо осъзнатост от страна на хората и такава ми се иска да бъде за мен. Има ли много млади български учени на такива ключови места като вас, които наистина имат какво да дадат на света? О, изключително много. Аз познавам голяма част от тях в моята сфера, но има изключително много в различни други сфери. За някои тях знаем, за други не, но винаги е изключително удоволствие, когато на различен световен форум по науки срещна българин или българка, защото всеки от нас пази това българско себе си, винаги много се гордеем един с друг и много си помагаме, така че има много такива и България има повод да се гордеем много с тях. Благодаря ви и желая ви успех, доктор Велислава Петрова в Светът и ние. За прощаване с върховен съдия Рут Бейдер Гинзбърг в Съединените щати. Тя е първата жена в американската история, която има честа да бъде положена за последно с Богом в Капитолия. Както знаете, Гинзбърг, която почина преди седмица на 87 години, беше силен глас в защита на гражданските права и свободи. Списание Нью Йоркър публикува в Твитър корицата си за 5 октомври, посветена на нея. Изображението беше споделено в медията хиляди пъти. И един сюжет от най-малката страна, но пък с голямо влияние – Ватикана. Папа Франциск прие оставката на един от най-влиятелните кардинали – Анджело Бечо. Светият престол не даде разяснения. По случая името на кардинала се свързва с съмнителна финансова сделка. Подобна оставка е изключителна рядкост в града-държава. Медиите говорят дори за земетресение в Ватикана. Емилия Запартова разказва. За приетата оставка на кардинал Бечо беше съобщено с лаконично комюнике. Светият отец прие оставката от службата префект на Конгрегацията за каноничните процеси на светците и от правата, свързани с кардиналския сан, представена от негово високо преосвещенство кардинал Джовани Анджело Бечо. 72-годишният Анджело Бечо е заместник на държавния секретар по общите въпроси от 2011 до 2018, еквивалент на вътрешен министър. Преди две години папа Франциск го произвежда в кардинал. От тогава поема конгрегацията, която отговаря за канонизацията на светци. Става и папски делегат в Малтийския орден. Наблюдателите смятат, че оставката му има всички признаци на санкция. Комюникето на Ватикана уточнява, че Бечо остава кардинал, но губи всички права, свързани с сана. Къде е сбъркал Бечо? Името му се споменава в рамките на разследване, започнало преди година. Той е за неясни финансови операции, свързани с покупката на недвижим имот в шикозния лондонски квартал Челси. Покупката е започнала през 2014, когато монсеньор Бечо е в администрацията, която взема решенията около тази покупка. Самият Бечо защитава коректността й. Според италиански медии, при придобиването на имота са използвани пари от пожертвования и са допуснати сериозни нарушения. Сделката е за 200 милиона долара, а жилищната сграда в Лондон е придобита от църквата чрез офшорни фондове и компании. По случая са отстранени петима души от Ватикана, за малко е задържан италиански бизнесмен, а полицията конфискува документи и компютри. И на финала, ако сте имали намерение да пътувате за карнавала в Рио през февруари 2021 година, ще спестите пари. Училищата по самба, които организират събитието, съобщиха, че фиестата ще бъде отложена и вероятно няма да се проведе, докато не бъде намерена сигурна ваксина срещу COVID-епидемията. Виждате, гледаме все повече с надежда към науката, за която говорихме и днес. С това ви изпращаме тази седмица от понеделник. Всеки ден, точно в 16.40, ще бъдем отново с вас. Водещ е Йоана Левиева Соер. Приятни почивни дни. Сега останете с България 60 минути. Довиждане!